Тема, нещо, което следихме и във вчерашния ден. Българската кандидатка за еврокомисар Иляна Иванова, която ще седне на стола на Мария Габриел, макар и за няколко месеца, беше изслушана от евродепутати от ресорните комисии. Може да се каже, че с изключение на няколко провокативни въпроса, препитването мина гладко и Иванова срещна малко препятствия. Нека да видим. Въпреки, че разполага само с година, докато довърши мандата на настоящата комисия, българският кандидат за комисар Иляна Иванова очерта три от приоритетите си. Инвестиране в наука, овластяване на младите хора и повишаване на уменията. If I earn your trust... Ако получа вашето доверие, ще давам само обещания, които наистина съм сигурна, че мога да постигна. Ще работя ангажирано в ролята си на пазител на ефикасните инвестиции по този толкова интересен ресор и ще разгърна пълния му потенциал, за да има ползи за европейските граждани. Българският кандидат се представи на три езика. Ако бъда избрана, ще работя с всички сили неуморно този кратък оставащ мандат през тази година, да изпълним със съдържание и да допринесем максимално за постигането на целите на изследването, иновациите, науката, образованието. Извън предварително подготвените теми, по които беше препитана, истинският тест бяха импровизираните въпроси на евродепутатите. Госпожа Иванова излезе извън клишето, напипа болни теми, даде проблематични решения, които не са сигурни, не са даденост. Така че според мен всички оцениха едно силно представяне и може би едно добро начало на краткия мандат. Изключително добре подготвена, нашият нов еврокомисар госпожа Иляна Иванова се представи блестящо. Тя спечели уважението на всички членове на двете ресорни комисии по култура и по индустрия и енергетика. Председателите на комисията, която изслуша българския еврокомисар, вече дадоха индикация за своята оценка. Сигурен съм, че госпожа Иванова ще бъде изключителен еврокомисар. Иновации и изследвания ще бъде трудна тема, но смятам, че тя е в състояние да се справи. Утре ще стане ясно окончателната оценка за българския кандидат. Въз основа на нея ще бъде решено дали да приключи процеса на изслушване и кандидатурата и да бъде гласувана на пленарната сесия през септември. Какъв е отзвукът в Брюксел? Ден по-късно ще ни разкаже колегата Момчил Минджов, който е кореспондент на клуб Зет. Здравейте! Добро утро! Отзвукът е предимно, че Иляна Иванова се движеше по безопасната линия. Писта. Да, по безопасната писта. Почти не стигна до допирателната, че се придържаше към сценария. Но трябва да се знае едно нещо. В нейния ресор, специално в нейния ресор, който е най-дългия. Не. Нейния ресор е най-дългия от всички ресори на еврокомисарите. Да, аз не мога да го запомня без да си го. Не гарантирам, че ще спазя точно реда. Иновации, наука, образование, младеж и култура. Сега, знам, че с иновации започва другото, вече и аз не мога да го запомня, както и да. Запомняш, т.е. 120 милиарда евро бюджет. Точно така, да, който е един от най-низките. Кажи ми какво ти направи впечатление така, на теб. За мен ще кажа след малко, аз просто искам да кажа, че тя се придържаше към сценария. Това, което малцина обърнаха внимание и беше зададен въпрос от една испанска евродепутатка, Диана Риба и Хинер, заради онази знаменита целувка, спомнете си. За целувката по устата. Коя? За Кулев ли говорим сега? Не, съвсем наскоро. Женски отбор по футбол. Добре, защото... Президента на Испанската кралска федерация, Луис Рубиалес, целуна една от футболистките по устата. И стана голямо възмущение в Испания, че това е насилие срещу половете и така нататък. И зададоха този въпрос и тя много уклончиво отговори. Въпросът беше свързан с равноправието между половете и насилието. И насилието на сексуална основа. Тя каза, че половото равноправие е изключително важно, че има неща, които се решават на групи на високо ниво. Тоест, тук бяха общи приказки според тебе. Тя призна, но всъщност тя няма какво да каже. Тя призна, че специално в нейния ресор компетенциите на комисията са прекалено малки. Тук националните власти имат прекалено голяма компетенция. Доста голяма компетенция. Виж какво нещо си обърна внимание ти. Когато и зададоха този въпрос,
аз си помислих, че заради това, че е българка и това, че тук в България имаме този проблем. Виж, веднага като посочи, се сетих за Кобрат Пулев, който целуна една... Не, не, тук, понеже пресен скандала, сега Кобрат Пулев... Дама. Не се по... Да, вече той се забрави, но сега да. Съвсем наскоро с един толкова популярен спорт, колкото футбола. И в страна като Испания, където хората са луди на тема футбол, знаете да. За какво става дума. Това е едното. Другото интересно нещо, пак са свързано с испанска евродепутатка. Една евродепутатката Исаскон Билбао Барандика зададе въпрос, защо не може на някои регионални езици да се подават молби за заявки за участие по там за кандидатстване за финансиране по платформи и така нататък. Mm-hmm. Това капан ли беше? Ами, според мен беше капан, тъй като в Испания. Знаете, въпроса с сепаратизма в Испания е много болезнен. Освен това, в Испания има 4 регионални езика. Има 4 регионални езика, освен испански. Каталунски, валенсиански, галисийски и баски. Как излезе тя от това нещо? Тя отговори, че няма бюджет за такова нещо, смисъл, че няма бюджет за преводи. За преводи, нали, защото то трябва всичко това да се превежда. Че опира до пари. Да, но че има други начини за ползване на регионалните езици, които са си защитени. Вижте сега, тези 4 регионални езика в Испания са официални на територията това е интересно. На съответните автономни провинции. Това те първа и за България би могло да се поставя, дай Боже, някой ден Македония да влезе в Европейския съюз. Да. Ето този същия въпрос ще стои. Да, и да, любопитно. Да, точно така, сега и аз за това се сетих. Другото, което направи впечатление, вече според мен би трябвало на всички нас да направи впечатление в България, че тя обеща да открие офис на програмата за изследвания Хоризонт Европа в Киев и да насочи 20 милиона към украински стартъпи. Знаете, че поради една или друга причина в България специално българската общественост следи с голям интерес абсолютно всяко изказване за Украина, което идва от Европейската комисия. Същност това не е нищо сензационно, тъй като Илияна Иванова в случая е европейски комисар. Тя не е български политик, тя няма какво да говори. Но въпреки всичко, Успяват ли да се разграничат според тебе европейските комисари от националната си политика? Успяват, разбира се, и Оливер Вархи е един от добрите примери. Затова, въпреки че унгарецът, въпреки че той е близък на Орбан, той от неговата партия, да, успяват, те са длъжни да го направят. Те не могат да бъдат... Той не може да бъде, нали, Урсула фон дер Лайн, пък най-вече тя не може да бъде германски политик. Въпреки че от управляващата партия... Много интересни Германия. Неща, защото това, което казваш, ето, имало е моменти, в които не е била толкова категорична, толкова силна в отговорите си. Тя не може си. Да бъде. Аз това казвам. Тя не може да бъде категорична. Коментарите, аз ще цитирам изданието Политика, което е един вид официалния барометър, той е... официалният глас на Брюксел, да го... Аз му викам брюкселски глас или европейски глас, или гласът на Еврокомисията. Какво даже писаха да там? Там писаха, че тя пое ангажименти само в сфери, които би могла да изпълни. Тоест, тя не се ангажира с неща, които са извън нейните компетенции. Например, имаш още един въпрос за Унгария, беше зададен. Заради властите, заради там закона за университетите и така нататък, 100 000 унгарски младежи не могат да се кандидатират по програмата Еразъм. Тя обеща да направи каквото може, каквото зависи от нея. Но тук отговорността е на унгарското правителство. Унгарското правителство трябва да отмени този евентуалното. Имаше и въпрос, който тук го коментирахме вчера в студиото. Кои са 20-те получатели по програмата Хоризонт Европа? И тя каза... Не знам. Това добре ли беше прието? Не, тя не може да го каже. Не. Тя не може да ги каже, защото все пак... То на изуст сигурно не може, по принцип, човек. Но това добре ли беше прието? И това е последния ми въпрос. Че ти си казваш често, не знам. Тя сега се кандидатира. Беше обърнато внимание, че трябва да има повече яснота и справедливост при географското разпределение. Но от друга страна, сега, това не е във връзка с кандидатурата, от друга страна, нали, все пак да си говорим истината. Знаете, нали, за случаи с много корупция за всякакво финансиране и така нататък. И тези случаи са колкото по-наисток и по-наюг една държава, или по-наюго-исток, толкова повече са тези случаи. Добре. За голямо съжаление. Вижте, няма нищо съвършено. Сега, ако позволите, бих казал едно лично мнение за Илияна Иванова. Разбира се.
Тя идва за твърде малко в Европейската комисия. Тя ще бъде по-малко няколко година. Месец. Не, малко повече, защото през юни са изборите. После комисията ще остане, ще властва, докато изберат нова. Нали? Пак ще си тази комисия. Тя, да. Не, няма да е служебна Европейска комисия. Смятам, че вече в следващата комисия тя ще се насочи към примерно нещо като финанси или фондове. Където или така, е силата нататък. По линия на Сметната палата. Точно така, защото в една не е практика един еврокомисар да запази ресора си в следващата комисия. Това е първо. Второ, обикновено не стоят еврокомисарите в повече от две комисии. И, примерно, Йоханес Хан, който отговаря сега за бюджет и човешките ресурси, би трябвало да го няма в следващата Европейска комисия. Добре, благодаря за този разговор. Това беше Момчил Инджов с така интересни наблюдения за начина, по който протече вчера изслушването на Илияна Иванова пред европейските депутати. Вие останете